да избереш призванието си, всъщност не е по-трудно от това да влезеш в магазин и да избереш своето пълто. Представете си сега, че влизате в даден магазин за пълта и започва вашият избор. Най-вероятно някои от нас, от вас, всъщност ще имат така леки колебания в това какво всъщност да изберат. Сега малко ще ви пренеса в това всъщност какво се случва в дадения магазин, как точно да си изберем пълто. Започва се пипане на тази материя, на този модел. Ами чакай, това не ми харесва. А всъщност кое ли ми харесва? И решавате да зададете въпроса как да си избера пълто. Отправяте се към консултанта-продавач, при което получавате следният отговор, че вземете това, което най-много ви харесва. Но в същото време вие не получавате, не сте удовлетворени от отговора, който сте получили от отсрещната страна и решавате, че това не е авторитетно и че трябва да отидете на даден курс, който всъщност да ви обучават как да си купите пълто, как да си изберете пълто в даден магазин. При което там на въпросния курс започват да ви обучават, как се продават, какви са тактиките, какви са стратегиите, как вие да се така, да станете вече много, много, изключително много усъвършенстван в това, как да отидете и да си купите пълто. Представете ли си? Окей, в същото време обаче и това нещо като курс не ви удовлетворява, тъй като сте получили някакви насоки, обаче това далеч не е крайната точка, която вие искате да достигнете. Оттам започвате да изпращате съобщения или писма на ваши приятели с огромно отчаяние, при което задавате въпроса как да си купя пълто. Това е изключителен въпрос и с голяма трудност. Обаче не получавате и отговори там. Приключвате се с тези писма, с тези писаници, излизате и в съседния бутиков магазин, забелязвате едно уникално пълто, което седи на даден модел, на даден манекен и си казват, ето това е моето пълто. Отивам, пробвам го, свалям го от манекена, обличам го, но то далеч не седи по начина, по който всъщност седеше на манекена. И идва едно разочарование, което разочарование си сядате и си казвате, ми то може би, най-вероятно, това не е нещото, което не е за мен пълтото. Защо ви го давам този пример? Примера за как да си развием призванието или как да намерим, как да търсим нашето призвание и примера с това как се купува пълто. Можете да се върнете малко назад във видеото и да чуете всъщност как започнах. Ами то е на същия принцип и не е чак толкова труден метода да развиеш своето призвание и от това да отидеш да си купиш пълто. Повярвайте ми. И всъщност, как се развива въпросното призвание? Призванието не е нещо, което е така пада от някъде. Или не е нещо, което идва е така като гръм от ясно небе, буквално. То е просто всяко едно нещо, което ви харесва. Това е. А дали е, всъщност тук идва следващия въпрос, дали е всяко едно нещо, което ни харесва. Сега обаче ще се спра на 4 основни стъпки, които 4 нива на реализация на въпросното, на въпросното призвание. 4-те нива са всъщност заложбите, способностите, талантите и гениалността. Заложбите са 5% от нас. В този ред на мисли искам да вметна само, че 5%, ако дори нямаш, да речем, тези 5% към нещото, което си се насочил, искаш да го развиеш, но всъщност не знаеш точно как се случва, имаш половин година да наваксаш с тези 5% и във всяко едно отношение можеш да имаш вече заложби. Така, способността, тук вече половин година сме се занимавали с нашите заложби. И започваме да развиваме нашите способности. И всъщност, през тази половин година, ние ставаме способно конкурентни на другите в това, което правиме. Да. Талантите. След 2 до 5 години, така вече сме се усъвършенствали, имаме някаква рутина,
която рутина всъщност ни дава възможността да създаваме нещо, което е различно от останалите. И тук идва момента на гениалността. 10 години са минали, 10 000 часа сме натрупали и вашата гениалност е на лице. Най-вероятно ще кажете, Стаси, това е много математическо, тук изглеждат нещата. Факта обаче, наистина аз много обичам да давам пример с срокове, всъщност, които да си поставяме. Това е физичен закон, който ви го изредих току-що в тези 4 стъпки. Представете си, че майсторство е да напълниш чаша вода. Сега идва следващия момент. Ние ще отидем да си отворим кранчето и да си налеем директно вода. Да, но всъщност напълването на тази чаша с вода е начина да напълниш чашата с вода с капки. Как обаче ще напълниш тази чаша с вода с капки, като има постоянство, нали така? Втори въпрос, върху който исках всъщност да продължа от вчера, е кои са тези 4 грешки, които допускаме, когато търсиме нашето призвание. Аз, както може би забелязате, много обичам да давам примери през хората, с които съм се срещала, историите, които са ми били споделени и разказвани в интервютата, дори ако щеш, хората, които съм ходила на обучение и така нататък. Тук идва момента да кажа, че всъщност грешките се опират върху това, че доста често ние оставаме в това всъщност какво искаме. Ние. А не в това от какво се нуждае света. Тук отварям една малка скоба да споделя за моят любим икигай, в който ще ви потопа малко по-надълбоко какъв е принципа на икигай, как работи той. Има един въпрос, който е от икигай, и то е всъщност от какво се нуждае света. Затварям скобата. Ето една уникална история, която съм ви подбрала да ви споделя. Един от моите учители, той ми даваше винаги за пример тази история, отива при него един младеж и му казва: учителю, искам да променя живота си. Съответно той го пита: а какво по-конкретно искаш? При което той отговаря: ами аз искам чисто нова кола, искам апартамент, искам най-новия модел на iPhone. При което най-честият отговор, който учителя дава на въпросния младеж, е следния: на света не му дреме ти дали искаш най-новия модел iPhone. На света му е важно всъщност ти какво ще допринесеш за този свят. И тук идва момента, в който да споделя всъщност, че в последната една година наблюдавам как идват при мен хора, които казват: Стаси, аз искам да усъвършенствам себе си в това, в моето дело. Кое е твоето дело? Това, което на мен ми харесва. А това нещо, което ти харесва, какво ти допринася? Щастие и удовлетворение. Супер! Значи това е нещото. Действай. И те най-често казват: искам да инвестирам свободното си време, или искам дори от това, че нямам достатъчно свободно време, искам да отделя време за това ми дело, което супер много ми харесва. Дори и сутрин, да речем в неделя, да ме мързи да стана от леглото, защото искам да си мързелувам, искам да си почивам в леглото, неделя все пак, нали? Това нещо, моето дело, моето призвание, до такава степен много да ми харесва и да искам да го правя, че да не ме оставя, искам да стана, да не ме оставя да мързелувам, нали? Тук има, искам пак да отворя една скоба, че мързела всъщност е най-гениалното нещо, което може да имаме. И пак да кажа за нещо, което много обичам тази вечер да спомена, тази дума. Не му дреме на света, че искаш нов iPhone. Абсолютно безполезно желание. Сега вероятно тук ще се започнат едни коментари. Аз ще ви приветствам. Много ще бъда щастлива, ако наистина провокирам във вас коментари. Най-накрая. Така. Има една друга част, която аз много обичам така да дам като примери. Виж обаче, ако вместо да искаш най-новия модел на iPhone, ако станеш един гениален хирург, или дори да не си гениален, добър хирург, станеш майстор на това, което
което правиш, в което си добър. И то е, например, може да си добър художник, може да си добър писател, може да си добър актьор, може да си добър певец, може да си добър строител. Ето това е майсторството. Да развиваш това, което наистина супер много ти харесва. И да, така, че съсредоточете се върху това да станете майстори на това, което обичате и което харесвате да правите. Материалните подробности, те ще дойдат сами, като бонус. Утре ще се спра на 5 грешки в търсенето на нашето призвание. Няколко начина да ги открием, да го откриете, нали, вашето призвание. И защо любимото занимание е фалшиво? Вероятно, тук ще провокирам отново така леко въпросителни. Защо всъщност такива неща, нали, любимите занимания са фалшиви? Утре вечер отново присъединете се заедно с мен и за тези всички от вас, които следвате другите специалисти, експерти в Coaching Reel, не ги пропускайте. Всеки ден се включват различни хора. Заимствайте от тях, те са тук заради вас, те имат какво да ви дадат, те се занимават с тяхното призвание, те обичат това, което правят. Не пропускайте, защото това е безценно всъщност, което се случва точно тук и сега, в този момент. И заедно с мен, благодаря ви, че ще бъдете с следващите 90 дни. Това е един изключителен маратон и за мен самата. И така. Правя препратка всъщност и към Coaching Reel International, където са други от нашите специалисти, експерти, които можете да ги проследите на английския ни вариант. Безкрайно ви благодаря, ако ти хареса това видео, може да го споделиш, да го харесаш или да коментираш. Ако имаш въпроси, не се колебай да се свържи с мен или с всички останали. Желая ви приятна вечер и благодаря за това, че бяхте заедно с мен. Чао!